avec les pathologies. Ще продължим с вече патологиите на камъка. Ah. Alors. Conservation, restauration de la pierre, les pathologies. Консервация и реставрация на камъка, патологии. La pierre, quand elle sort de carrière, elle est brute, quoi. Elle a pas de, elle va se faire une protection. Когато камъка бъде изкаран от кариерата, той е груб, малко или повече брутен и ще си създаде защитен слой, малко или повече. Et, non. Plus la matière est rugueuse, et plus la protection va être rapide à faire. Значи, колкото по-груб е лицето, толкова по-лесно ще създаде тази защита. Donc on le voit très bien ici entre cette matière de taille, enfin c'est pas de taille d'arrachement, et puis la face sciée. Виждаме добре разликата между откъснатата част и отрязаната част. Parce que le contact avec l'oxygène de l'air va être plus important, puisqu'il y a des petites infractuosités partout. Всъщност, повърхността на контакт с кислород в дясно е много по-голяма, отколкото в рязаната част. C'est ce qu'on appelle le calcin. Значи, получава се така нещото калциране. Калциране. C'est bon? Donc le calcin, c'est un durcissement de la pierre en surface qui est en fait dû à l'oxygénation de la pierre. C'est de la formation, alors il y a un terme scientifique. Всъщност повърхността се окислява вследствие на контакт с въздуха и се става по-твърд слой, там където е в контакт. En fait, c'est du carbonate de calcium qui se forme sur la pierre. Реално се образува калциев карбонат. D'une épaisseur infime, ça fait 1 millimètre, 1 millimètre et demi. Много малка дебелина, в смисъл милиметър, милиметър и половина. Et plus la pierre va être, son exposition à l'air est grande dans le temps, et plus le calcin est important. Значи, колкото по-дълго е изложен на въздуха даден камък, толкова повече е голямо това калциране. Des pierres très anciennes ont un calcin un peu plus important qu'une pierre neuve, qui va avoir plus de mal, qui va faire son calcin plus lentement. Примерно старинните камъни имат много по-голям слой калциране, отколкото съвсем наскоро изваден камък. Donc déjà, je fais un aparté. Il est évident que quand on nettoie une pierre, nettoyage, il faut éviter de retirer le calcin. Значи, ето тук една забележка. В момента, в който почиствате даден камък, е важно да не премахвате този калциран слой. Parce que ce calcin, c'est comme la peau, ça protège, c'est une couche de protection de la pierre. Като кожа, като епидерм, това е просто защитен слой на камъка. Alors, voyez par exemple, voilà, ça c'est du calcin sur la pierre. La pierre, elle est plutôt blanche, et il y a un calcin qui s'est formé, qui est un peu plus ocré. Évidemment, il y a eu aussi les micro-organismes qui sont venus. Значи, в случай имате калциран камък. Нормалният камък е по-скоро белезникъв, а калцираният слой е по-скоро като охра. Разбира се, има и всякакви други организми, които са настанили вече. Alors, la pierre forme différentes. Il y a différentes formes d'altération de la pierre. Il y en a deux principales, en fait. Значи, има различни форми на увреждане на камъка, но реално може да говорим за две основни. Là, j'ai pris un exemple d'une falaise en pierre calcaire. Значи, тук имаме един скат такъв, от варовик. Et comme vous pouvez voir, cette falaise, elle est très altérée. Il y a des infractuosités un peu partout. Много увредена, малко навсякъде. Et c'est ce qu'on appelle l'alvéolisation. Това се нарича алвеолизация. C'est-à-dire qu'elle fait des alvéoles. Получават се алвеоли. Qui va, parce que la pierre n'est pas homogène. Защото камъка, разбира се, не е хомогенен. Donc on a des parties plus tendres et des parties plus dures. Някои части са по-меки, други са по-твърди. Et donc les phénomènes physico-chimiques d'altération de la pierre, значи физико-химичните процеси по увреждане на камъка vont attaquer en priorité les parties les plus tendres de la pierre.
ще са много по-видими и осезаеми в по-меките части на камъка. Et donc former des alvéoles, comme l'on voit ici, laissant les éléments les plus durs en place. И по този начин ще бъдат изядени алвеоли от по-мека материя, оставяйки по-твърдите елементи на мястото си. Qui vont mettre plus longtemps à s'altérer. Те самите ще бъдат увредени доста по-бавно. Alors il y a des phénomènes très curieux comme ça, où ça crée des formes extraordinaires dans la pierre. Ici on est en Corse, avec ce qu'on appelle les tafoni. Понякога се получават много интересни така причудливи форми. Тук сме в Корсика с тези Donc c'est des фигури, които се véritables наричат тафони. sculptures Става като истинска скулптура. qui sont faites du fait de l'alvéolisation. Значи това е просто плод на алвеолизацията. Ça c'est curieux. Alors, on rencontre en fait la même chose dans les bâtiments, dans les édifices. Също се среща и при сградите, разбира се. Donc j'ai essayé de vous prendre un exemple qui est le plus frappant, où vraiment les altérations sont importantes. Опитах се да ви намеря съвсем фрапантен пример с така видими големи нарушения. Voilà. Alors ici, nous avons des alvéolisations. Ето тук Donc, vous voyez виждаме ces petites alvéoles qui forment comme un Тези vermiculage. малки алвеоли, които са били всъщност от по-слабата материя. Bon, ça c'est une pierre neuve, А това е нов камък, съответно. mais les pierres anciennes, elles sont là. Това са старинните камъни. Alors, c'est très très différent d'une pierre à l'autre. От камък до камък има големи разлики. Vous voyez, on a des éléments qui disparaissent, puis d'autres qui sont encore en place. Имаме елементи, които изчезват, други, които си стоят на мястото. Vous voyez, c'est assez curieux comme Виждате, че alvéolisation, стават доста причудливи форми. parce que là, elle reprend quasiment la strate de la pierre, la stratification de la Защото pierre. в случая буквално тя върви по стратификацията на камъка, както са били пластовете вътре. Mais on voit bien que c'est une pierre sédimentaire, quoi. Les sédiments s'accumulent les uns sur les autres, et il y a des couches de sédiments qui sont plus dures ou plus tendres que les autres. Добре се вижда, че камъкът е отаечен, т.е. има слоеве, които са по-меки от другите и точно тези слоеве биват съвсем увредени. Donc c'est loin d'être homogène. Тоест, далече сме от хомогенен материал. Alors là, c'est terrible. Тук вече е съвсем ужасно. L'alvéolisation est telle que les pierres ont carrément, il reste des moignons, quoi. Hein. Алвеолизацията е толкова силна, че направо стават чуканчета от камъни. Vous imaginez la stabilité d'un ensemble comme ça. Може да си представите доколко е стабилен един такъв ансамбъл. Vous voyez encore là cette alvéolisation de surface Тук друг qui пример за fait que повърхностна алвеолизация. il reste que les joints qui, eux, n'ont pas été altérés. Затова пък фугите почти не са засегнати. Et tout le reste est en train de disparaître Всичко останало лека по лека си отива. joyeusement. Щастливо. Je suis dans quel ordre là? C'est bon? Oui, mais le joint à la chaux, il est solide. Hein? Alors là, c'est assez curieux sur cette photo parce que le sud est par là, le nord est là. Тук е забавно, значи в дясно е юг, север е наляво. Et donc, la partie qui voit le moins le soleil, Частта, която вижда много по-малко слънце, donc qui contient le plus longtemps de l'humidité, т.е. която остава влажна най-дълго време, là, c'est clair qu'elle s'altère plus rapidement que celle-ci, тук е ясно, че се разрушава много по-бързо, qui отколкото voit plus другата, le soleil. Hein, je rappelle que която е le пълна слънце. sud est là. Казахме, че юг е в On дясно. a tout ce flanc, on va dire nord alors qu'il est au sud, hein, et qui voit moins le soleil et donc avec une altération plus importante parce que l'assèchement est beaucoup plus lent. Всъщност целият южен фланг, който гледа към север, е много по-нарушен, точно заради това, че влагата остава по-дълго по него. Parce que le phénomène d'altération de la pierre, c'est quoi? Ce sont les sels qui sont dissous dans la pierre et viennent transformer le calcaire en gypse. Защото как се нарушава камък? Това става под ефекта на солите, които са в камъка и които всъщност трансформират това, варовика в гипс. C'est chimique. Това е химическо. Allez-y, participez un peu. Давайте, участвайте.
Ah, c'est une question philosophique. Това е направо философски въпрос. Le problème, c'est que si vous conservez l'altération de ces pierres-là, là, ici, là, Проблема е, че ако запазите това нарушаване на този камък там, vous allez avoir un gros problème de stabilité quand ще même. имате сериозен проблем с стабилността. Donc on ne veut pas. А това принципно не го желаем. La pierre a beau être immortelle, Камъкът може и да е безсмъртен, elle est quand bien même, enfin elle est bien mortelle. Là, parce qu'on но всъщност си е доста смъртна. ne peut pas la garder. De toute façon, sa matière elle-même disparaît là. Просто материята изчезва, този камък в един момент просто ще изчезне напълно. Mais votre question est intéressante Но въпросът ви е интересен, parce que, effectivement, dans des cas bien particuliers, notamment dans la sculpture, on va voir quelques exemples. защото в някои особени случаи, примерно в скулптурата, така че видим примери след малко, On va tenter de conserver la pierre altérée. ще се опитаме да запазим нарушения вече камък. Donc là, on passe au sujet suivant, qui est les méthodes de restauration. Тук малко избързваме, защото това е вече Il следващата faut тема, donc реставрацията. appliquer des produits qui vont permettre à la pierre d'être conservée, de conserver sa matière tout en étant altérée. Там трябва да третирате вече камъкът, за да му позволите да запази своята материя, въпреки че е нарушен. C'est un grand sujet de réflexion parce qu'on est loin encore d'avoir trouvé toutes les solutions pour conserver de la pierre altérée. Въпросът е отворен, защото сме много далече от това да сме намерили всички възможни решения за консервация на нарушен камък. Mais je vais beaucoup plus loin. En fait, toute pierre est altérée. À Всъщност partir du moment où on la sort de carrière, son processus d'altération est en marche. Всъщност ще отида още по-далече, като ви кажа, че всеки един камък е увреден. Още от момента, в който го изкарате в кариерата, започва процесът по неговото увреждане. Il est plus ou moins lent, Този процес е повече или по-малко бавен, mais il est inéluctable. но е неизбежен. D'ailleurs, la formation des roches, c'est bien ce phénomène d'altération, c'est-à-dire la roche arrive en surface, s'altère, devient poudreuse, revient dans le sol, et avec les mouvements géologiques qui sont extrêmement longs, eh bien, reforme de la roche par transformation chimique, pression, température, etc., etc. Всъщност буквално подобно на цикъла на водата, но естествено много, много по-бавен, може да говорите за цикъл на камъка на скалата, защото една скала, която с геологическите процеси се качи на повърхността, постепенно се увреди, стане отново на прах, слезе обратно отдолу, където с температура и налягане отново ще стане на камък. В смисъл, това е един много, много дълъг цикъл, но е сходен с водния. Bon, restons à notre échelle. Donc il y a des pierres qui s'altèrent plus rapidement que d'autres. Ça peut être des pierres de même nature d'ailleurs. C'est le cas là. Все пак нека останем в нашия мащаб. Има камъни, които се разрушават по-бързо от други, нищо, че са примерно от една и съща порода. Donc il y a des tas de conditions d'altération. Има много, много различни условия за увреждане. Et donc à prendre en compte évidemment. Които трябва да вземете предвид, разбира се. Mais quand la stabilité ou tout simplement la conservation du bâtiment est en jeu, Но когато стабилността или просто самото запазване на сградата е заплашена, on change le matériau, просто трябва да подмените материала. une substitution, Прави се замяна. comme on change un os de hanche, ou, etc. Както бихте сменили кост от ханш, примерно, от таза. Donc, au niveau de la doctrine, ça veut dire que dans un temps relativement long, on pourrait très bien avoir un édifice dont quasiment toute la pierre a été changée. Значи, като си говорим за доктрина, в един така сравнително дълъг период може да смятаме, че ще имаме една сграда, в която всички камъни са били подменени. Pour pouvoir le conserver. За да можем все пак да Et го запазим. donc, on est dans un édifice que l'image de lui-même, puisque ces matériaux ne sont plus d'origine. И всъщност тази сграда ще е нещо като образ сама на себе си, защото нейните материали вече не са оригиналните. Mais c'est une vraie réflexion, parce qu'au fond, d'un côté, ça empêcherait toute restauration. Но това си е истински така добра тема за размисъл, защото от една страна все пак трябва да реставрираме. Et de l'autre, c'est la question de l'authenticité qui est en question. Но идва и въпроса с автентичността, която в случая е застрашена. Donc c'est un vaste sujet, passionnant, Темата е широка и така dont on благодатна. ne réfléchit peut-être plus beaucoup depuis la Charte de Venise. От Венецианската харта насам, като че ли не мислим много по тази тема.
On a l'impression que la charte de Venise, vous connaissez la charte de Venise? On a l'impression que la charte de Venise s'est arrêtée en 1964, quoi, hein, et que depuis, on est attaché à cette charte. Or, je vais vous scandaliser. Значи, като че ли хартата е спряла времето в 64-та, докато тук малко ще ви скандализирам. Je pense qu'elle est plus à jour aujourd'hui. Мисля, че Венецианската харта вече не е актуална. Pour plusieurs raisons, parce que За няколко причини. nos techniques de restauration ont beaucoup évolué, Защото нашите техники за реставрация доста се развиха от тогава. nos mentalités ont évolué, Нашите менталитети също се развиха. notre façon de voir le patrimoine, d'appréhender le patrimoine a évolué. Нашия подход към наследството се е променил. Bref, on n'est pas dans le même contexte historique Вече qu'en не сме в същия 1960 исторически контекст, като през 1960-та. et qu'il serait grand temps de refaire une charte de Venise. Мисля, че така дошло е времето да направим нова Венецианска харта. Ça pourrait être une charte de Sofia, pourquoi pas? Може да е Софийска харта, защо не? Pas raison. Защо не? Pourquoi Venise? Защо винаги Венеция? Mais c'est un vrai sujet, c'est tout à fait intéressant parce que quand on intervient sur un bâtiment, évidemment, on attaque son authenticité. Но темата е важна. Да, в момента, в който се намесваме върху една сграда, ние нападаме неговата автентичност. Cesare Brandi, qui est un grand théoricien de la restauration, vous savez, Чезаре Бранди, който е голям теоретик на реставрацията, explique que à compter du moment où on change une pierre dans un édifice, cette pierre ne peut absolument pas être de la même nature, puisque c'est une pierre qui est extraite en 2017 sur un bâtiment qui, par exemple, est du XIIe siècle. Значи той смята, че един камък, който е сменен върху дадена сграда, абсолютно не може да бъде същия, да бъде част от тази сграда, защото той е примерно изваден 2017 година върху сграда от 17 век, примерно. Donc le jour même où on intervient sur un bâtiment, on attaque son authenticité. On attaque, enfin on modifie son Според него, authenticité. в деня, в който се намесите върху дадена сграда, вече променяте нейната автентичност. Mais c'est une pure vue occidentale, parce qu'en réalité, les Chinois, par exemple, quand ils restaurent un bâtiment, Това е доста западняшки така, поглед, защото, примерно, китайците, когато реставрират една сграда, ils leur construisent à neuf. Alors c'est plus facile avec du bois, peut-être. те я строят наново, буквално. Да, може би малко по-лесно, като го правиш с дърво. Je suis pas sûr que ce soit plus facile, mais enfin, en tout cas, ils n'ont pas Всъщност, la може би не même, е съвсем толкова по-лесно. ils n'ont pas la même vision que nous de cet acte qui est de restaurer. Но те имат съвсем друг поглед върху този акт на реставрация спрямо нас. Bon, je m'éloigne un peu du sujet, mais Малко избягахме от темата, c'est quand même très intéressant. но си е важно. Parce qu'au fond, la restauration, ça a démarré grosso modo au milieu du 19e siècle, où on a commencé à se poser la question de la préservation du patrimoine. On est d'accord? Въпросът с реставрацията малко и повече започна към средата на 19 век. Тогава са си задали наистина въпроса с съхраняването на наследството. Bon, donc on a imaginé que le patrimoine, il fallait le conserver. Donc, est apparu de ce fait tous les actes techniques pour pouvoir conserver le patrimoine. Значи, от момента, в който се появява тази идея, това желание да бъде запазвано наследството, се появяват вече всичките технически подходи за неговото опазване. Mais avant, on a aussi restauré le patrimoine, on ne se posait pas les mêmes questions. Преди, в крайна сметка, също са реставрирали наследството, но не са си задали същите въпроси, не са говорили за наследство. On les enlevait, on les retirait, on les transformait. Имаш сгради, някои ги махаш, други ги преобразуваш. Donc au fond, je vous pose la question, parce que ça mériterait un débat. On Да, peut faire un petit débat de 5-10 minutes sur cette question qui est fondamentale, parce que c'est la base même de notre travail. Donc on est amené obligatoirement à s'interroger. Ще поставям ви въпрос, даже може да направим, ако искате, един дебат за 10-15 минути, защото това реално е въпрос, който е фундаментален за цялата ни работа. Има смисъл да си го зададем. Donc qu'en pensez-vous? Какво мислите вие? Не мога да се въздържа. Mais oui, allez-y. Много мислим по този въпрос. On réfléchit beaucoup sur cette question. Oui, bien sûr. Не знам дали е по-добре с микрофон или без микрофон, но ще се намеси по-скоро не заради лектора, а заради аудиторията. Във връзка с репликата за Венецианската харта, която така или иначе в международен мащаб остава морален кодекс на реставратора. И това е потвърдено и от новия документа от Нара за автентичността.
който надгради Венецианската харта в посоката, за която вие говорите, за да отчете културните традиции и специфики в отношението към наследството на всяка една страна и на всеки регион. Защото наистина народите от Далечния изток имат наследство с различна специфика, примерно дървената им архитектура, пагодите, съчетаващи в себе си материалното и нематериалното културно наследство. Защото начина на тяхното преповтаряне пред 50 години е форма на нематериално културно наследство. И те всъщност пропагандират зачитане на тези традиции, опазване на тези традиции. Докато каменната архитектура на древния континент на Европа съвсем естествено провокира идеите, фундаменталните идеи на Венецианската харта, където оригинала във всичките му измерения се свързва понякога с 100% запазване и на материя, и на образ. Но ние изповядваме един подход. Да, наистина, опазването... Няма как. Самия акт на опазване е намесване в автентичността. И големия въпрос е всъщност за границите на компромис. Защото намесата е компромис с автентичността. Кой определя тези граници на толерантност? Ние си мислим, че това е нашата представа за ценността. Ако можем да формулираме прецизно измеренията, аспектите на ценността, това ни позволява да се намесим там и толкова, че ценността да не бъде унищожена. Т.е. във всичко останало. Но за да го направим, това изисква добро познаване и на Венецианска харта, на опита преди нея, на опита след нея, на опита във Франция, на опита в България. И това е едно от мненията в този дебат. Давам микрофона на другите. В продължение на това, което архитект Кандулкова каза, опитвам се да погледна нещата в духа на това, което и архитект Жено каза за промяната, за променените обстоятелства. 60 години по-късно и да в търсене на ключ към този проблем. Смятам, че не може да отречем, че това наследство има функция. То работи за обществото по някакъв начин. И това е причината, поради която ние създаваме закони за неговото опазване. Това е причина, поради която ние го търсим. Културният туризъм е очевиден факт, следствие на това. Тоест, ние търсим отговори, които са вечни. Нали? Какви сме, откъде сме дошли, защо сме. Ние разбираме времето през това наследство. Тоест, единственото нещо, което не може да видим на този свят е времето. А тук времето е запечатано. Тоест, това са парчета време. И всъщност ние пазим времето в този смисъл. И като се казва времето, имам предвид, това са процеси. Тоест, времето тук е процес. Времето на минали процеси. И тези процеси ни интересуват, за да разберем кои сме ние днес. Така че, когато се пази нещо, аз винаги смятам, че трябва да се помисли, да се запази функцията, освен всичко друго, да се запази функцията на това, което е стигнало до нас, за да може, и разбира се, тази функция с времето се променя. Вчера сме имали едни нужди, днес имаме други, утре ще имаме трети нужди. Много е важно да се дефинира тази функция. Това е нещо, което е мащабно като изследване, нещо, което мисля, че не е и правено. Не знам, може би бъркам, но да се дефинират параметри на въздействието на това наследство върху обществото е нещо, което е изключително важно, за да може да се каже и дозира, и прецизира, и докаже по някакъв начин
степента именно, в която можем и бихме могли да си позволим намеса в нея. Et je voudrais ajouter un commentaire supplémentaire qui me paraît aussi, et qui souvent est un peu oublié, me semble-t-il. Ce sont les maintiens des savoir-faire. За нещо, което често забравяме, става въпрос за опазването на самите занаяти, на начина на правене, на техниките. Il arrive par exemple qu'on nous empêche de restituer une voûte ou un fenestrage, comme tout à l'heure, pour des raisons d'authenticité. Случва се понякога да ни забранят да възстановим, примерно, даден свод или прозорец, както видяхме, по причини за автентичност. Alors c'est compliqué, mais en même temps, il faut maintenir ce type de travail, qui est un travail de restitution, de faire à la manière d'eux, en quelque sorte, pour pouvoir maintenir les savoir-faire, pour que les entreprises qui vont nous aider à restaurer soient compétentes et connaissent, maîtrisent ces techniques. Но е важно да държим да се прави тази работа, тази реставрация, да се прави по начина, по който е правена, за да може да задържим, да продължим тези занаятите, тези изпълнители да продължават да го правят по този начин, да запазим, да консервираме самия занаят. C'est aussi une question d'ethnologie, enfin sociétale, quoi. Това също е въпрос, който засяга обществото, почти етнологски, етнографски. Voilà, donc vous voyez que le sujet est extrêmement... Pour un petit bout de caillou comme ça... Виждате как едно камъче ни докара до безкрайно. C'est extrêmement vaste. Donc je continue sur les altérations. Но ще продължим с уврежданията по камъка. Ça montre que la réflexion doit toujours être animée et nourrie par des exemples parce qu'il n'y a pas de solution, en réalité, il n'y a pas de solution miracle. Просто ни напомня, че размисъл, всъщност дебата винаги трябва да продължава, защото няма някакво решение чудо, няма нищо окончателно. Et puis il faut dire, mais on le verra peut-être dans le dernier chapitre, qu'on est aidé aujourd'hui, enfin de tout temps, mais par les connaissances scientifiques, sur les matériaux notamment. Все пак нека добавим, че днес, всъщност по всяка една епоха, но днес много ни помага развитието на науката, всъщност познанието за самите материали. Moi, quand j'ai commencé, donc ça fait, j'étais en 87, dans nos listes d'entreprises qu'on consultait, on avait le maçon tailleur de pierre, le charpentier, le couvreur, etc. Значи, когато аз започнах 87-ма да работя върху паметниците, имахме в листата с фирми изпълнители, с които се занимавахме, имахме дърводелец, зидар и там. Et désormais, on a quasiment, enfin moi pour mes chantiers, j'ai quasiment toujours un lot supplémentaire qui s'appelle le lot traitement de la pierre. Докато сега в момента в почти всички обекти, които работя, имаме допълнителен лот, смисъл изпълнител, който е специално за обработка на камък, третиране, става въпрос за стар камък. C'est-à-dire précisément une entreprise très spécialisée qui est compétente pour savoir comment on va préserver la pierre ancienne. Тоест фирма специализирана в това да знае как се запазва стария камък, древния камък. Voilà. Et ça, vous verrez dans les exemples que je vais vous montrer. Ще видите в примерите след малко. Systématiquement un lot de traitement de la pierre, qui sont des gens très spécialisés pour la conservation. Системно ни трябват и се намесват такива специалисти, които са наистина тясно специализирани в консервацията. Donc notre métier a évolué dans 30 ans. Така че за 30 на години нашата професия се разви. Parce que la compréhension de la matière et de ces phénomènes d'altération est devenue de plus en plus précise. On connaît mieux, on maîtrise mieux les phénomènes d'altération. Защото самите ни знания, самите ни познания за тези феномени по нарушение на камъка вече са по-големи, по-добре владеем тези увреждания на камъка. Et donc en maîtrisant mieux ces phénomènes, en les comprenant mieux, eh bien on sait mieux y apporter des remèdes évidemment. Значи, познавайки и владеейки по-добре тези феномени по нарушение, знаем и по-добре как да им противодействаме, какви лечения да направим. Et des remèdes qui sont autres que la substitution, c'est-à-dire le changement de la pierre ancienne par une pierre neuve. И това са лечения различни от това, просто да сменим стария камък с нов камък. Mais vous avez quand même des cas où on est un peu coincé. И все пак имате случаи, в които сме малко заклещени, както тук. Voilà. Bon. Ah ben voilà un bon exemple aussi. Ето един добър пример. Donc l'altération alvéolaire et la sculpture a disparu. И скулптурата Donc elle буквално est се devenue стапя. lisible
Alors qu'est-ce qu'on va chercher à faire dans un cas comme ça? Значи тук какво може да направим? Si la sculpture est illisible, c'est-à-dire que le message transmis par l'édifice, le message architectural, il a disparu. Ако скулптурата не се чете, реално посланието, архитектурното послание, което тази сграда трябва да предаде, също е изчезнало, няма го. Donc doit-on regarder cet édifice comme étant un édifice authentique, mais qu'on ne comprend pas puisqu'il a perdu son message, Значи трябва ли да ou запазим alors тази doit-on сграда? rétablir le message? Трябва ли тази сграда да бъде запазена като автентична сграда, която обаче е загубила своето послание, или трябва да възстановим посланието? Voilà, donc c'est le sujet. Le sujet, il est là. Точно това Oui, е là, въпросът. voilà, on le voit bien. Hein, voilà, complètement Виждате. disparu. Просто е изчезнал. C'est les vieillards de l'Apocalypse. Тук е апокалипсис. Ils sont très très vieux. Alors, je pense que je passe sur une autre... Oui, non, ça c'était pour vous montrer que à la Renaissance, par exemple, au XVIIe, on s'est inspiré de l'altération Това е един, alvéolaire pour faire des pseudo-altérations du vermiculaire. значи, това е един пример през Ренесанса. Des vermiculures. Буквално са се вдъхновявали от алтерациите, алвеолните алтерации, за да правят такива псевдоалтерации. C'est un petit clin d'œil. Малко както намигане, хората си играли. Alors, deuxième, je suis encore dans mon sujet d'alvéolisation. Все още сме в Voilà, donc алвеолизацията. là on voit bien hein, la sculpture qui... Тук се вижда разликата с скулптурата между нарушена и ненарушена. Alors on peut laisser ça comme ça. Mais petit à Бихме petit, могли да оставим това, on va tout perdre. но Bon, c'est un лека sujet. по лека ще загубим всичко. Да, въпросът е sujet. отворен, както казахме. La deuxième famille d'altération, Втория c'est вид très proche, нарушаване. hein, mais le phénomène n'est pas tout à fait le même. Au bout du compte, on arrive à la même chose, c'est que la pierre disparaît, mais ça s'appelle la descamation. Дескамация. C'est-à-dire que c'est la peau qui disparaît. Обрушаване, оплюсване, да. Voilà. Donc on le voit très bien ici, vous voyez, le parement, il a l'air d'être en bon état. Значи всъщност, да, става въпрос за феномен, който е доста близък до това, което говорихме, алвеолизация, защото в крайна сметка резултатът е същия, камък изчезва. Но да, това обрушаване, това отлюспване, Vous виждате voyez, го. là, ça a l'air d'être en bon état, tout ça. Тук е това. Malheureusement, c'est une plaque. Et l'altération se fait derrière cette plaque. La plaque de protection, elle protège toujours, mais elle protège que le parement. Et derrière, vous avez une descamation qui se forme, c'est-à-dire une altération poussiéreuse qui est derrière la plaque. Всъщност това е нещо като кожно заболяване, може да си го представите, т.е. имате кожата, защитния слой отвън, но зад него се случва този процес, това обрушаване, реално едно разпрашване, камъка буквално става на прах. Donc, vous voyez, la plaque va finir par tomber, hein, et ça donne cette espèce de И в крайна сметка целият външен слой ще падне и се получава този ефект. parement où la peau a disparu. Нещо като оголване, махане на кожата. Le processus physico-chimique est strictement le même. Hein, c'est-à-dire que c'est le calcaire, c'est les sels contenus dans la pierre, il y a toujours des sels dans la pierre, qui transforment, quand ils sont dissous, ils transforment le calcaire en gypse. Значи процесът физико-химически е абсолютно същия. Става въпрос пак за тези соли, които са в камъка, които в момента, в който са разтворени във вода, просто преобразуват варовика в гипс. Alors, vous voyez, là, on a une altération pelliculaire. Hein, on voit bien que c'est pas très épais. Hein. Виждате, че тук слоят не е много дебел, това е Каква почти е? просто горния слой, епидермиса пада. 2-3 mm, 5 mm. 2-3 мм до 5 мм. Voilà, vous voyez ici encore. Alors les deux altérations peuvent se combiner. On le voit ici, vous voyez, vous avez une descamation là et une altération alvéolaire qui commence à se former ici. Значи двете алтерации могат да се комбинират. Виждате, в ляво имате отлюспване, в дясно си е алвеолизация. Mais vous voyez que ça peut être très très épais. Là, Но on виждате, a че може да има и доста по-дълбоки случаи. В момента, в 2 който стигне. cm. Тук е горе-долу 2 см слоя. Et rien ne me dit qu'ici, c'est pas la même chose. И нищо не ми позволява да разбера дали, не знам дали и отзад не е същото. Donc on va sonner, Затова почваме да on va voir почукваме, si c'est creux. да видим дали отдолу е кухо. Donc c'est quelquefois assez délicat. И понякога е доста деликатно. Alors vous voyez, là, on a carrément
5 cm d'altération. Тук е направо 5 см разрушение. Et là, il y a le double phénomène А тук е двойно явление, avec donc l'alvéolisation qui se crée sur la couche d'altération. значи когато C'est la double peine. върху вече отлюспената част започва да става алвеолизация, т.е. двойно наказание. Alors, évidemment, sur un mur comme ça, vous voyez, là, on a... Donc, on a l'impression que c'est en bon état, ou à peu près, et en réalité, c'est tout cloqué. Значи в една така стена, на пръв поглед може да ви изглежда, че всичко е наред, но реално всичко отдолу е подкожушено. Alors là, on a un très bon exemple. Тук е един много хубав пример. Très bon exemple parce que, vous allez voir, Ето сега ще видите. c'est un phénomène très amusant. Доста забавно явление. Enfin, c'est peut-être pas le cas, mais... Всъщност, да, може би C'est няма pas да е le много terme. забавно. Може би не е точно правилният термин забавно. Ça, c'est le parement d'origine. Това е Tout ça, c'est le parement d'origine. първоначалният облик на нещата. L'altération se forme ici. Тук е нарушението. Le soleil, il est de ce côté-là. Слънцето идва отляво. Il tourne, c'est une façade ouest, Това е западна фасада, слънцето се mais elle завърта. est plutôt sud-est. Elle est où? Attendez, non, elle n'est pas ouest, justement. А не, всъщност не е западна. Parce que c'est l'inverse de l'exemple qu'on a vu tout à l'heure. Точно обратното на това, което бяхме De преди l'autre малко. côté. Се опитва да си изпълни посоката. L'orientation n'est pas la même. Donc là, on a de l'humidité qui se rend plus longtemps. Значи тук просто имаме повече влага, задържа се по-дълго. Au 19e siècle, il y a eu une restauration. През 19 век е направена реставрация. La voici. Ето я. On ne s'est pas trop posé de questions parce que, en fait, on a retiré, Не са си On a задавали retiré. много въпроси. je reviens en arrière, on a retiré uniquement ça. Защото това, което са направили, махнали са Bien qu'on ait увредения pu слой. faire un plaquage de pierre de 5 cm. И просто отгоре са лепнали 5 см камък, нов. Si bien que l'altération s'est poursuivie, И всъщност процесът по разрушение си е продължил отдолу, voilà, menaçant tout cet élément-là, tout ça, qui a été restauré en plaquettes de pierre. заплашвайки цялата тази част, която е била просто покрита с тези камъни плочици, 5 см. Et en plus, la restauration s'est faite en pierre plus dure Още повече, que celle-ci. реставрацията, тези малки плочки, които са налепени, са били направени с доста по-твърд камък от този, който е първоначалният. Et on a constaté, mais on le sait bien, que le mélange pierre dure, pierre tendre altère plus rapidement la pierre tendre. А принципно в момента, в който смесите твърд и мек камък, води до по-бързо разрушаване на мекия камък. Забързва алтерацията. Pour quelle raison? Parce qu'il y a la différence de porosité entre une pierre tendre et une pierre dure. Donc la pierre tendre va prendre beaucoup plus d'humidité plus longtemps, donc les sels vont se dissoudre plus longtemps. Значи, защо става това? Ами защото мекия камък е много по-порозен, т.е. много по-водопропустлив от твърдия и всъщност по този начин много повече вода ще мине, вода с разтворени соли, ще мине през него. Avec en même temps un processus humidité-assèchement beaucoup plus court. Още повече с процес на увлажняване и сушаване, който ще е доста по-кратък. Donc avec des sels qui vont se dissoudre, cristalliser, donc vont créer des tensions internes dans Значи, la maçonnerie. dans la солите, pierre. които се разтварят, кристализират, ще направят буквално напрежение вътре в камъка. Alors que la pierre dure, pardon, voilà, la pierre dure Докато твърдия камък a un cycle beaucoup plus lent, donc une porosité plus faible, има по-слаба порозност, т.е. un съответно cycle много beaucoup plus lent, по-бавен цикъл такъв. donc un assèchement plus rapide en réalité, parce que l'eau pénètre moins dans la pierre, Много по-бързо съхне, защото водата влиза много по-малко в камъка. et donc c'est la pierre tendre qui va prendre le plus d'humidité par rapport à la pierre dure. И спрямо сухия камък, мекия ще поеме много повече влага. Si bien qu'on a une frange capillaire en quelque sorte. Всъщност се получава като капилярна граница буквално. Voilà, parce que ça, on suppose que quand il a fait la restauration au 19e siècle, c'était en bon état, ça. Защото Il n'a pas changé les pierres. подозираме, че в момента, в който се правила реставрацията през 19 век, това е било в добро състояние. Не е сменил камъните. Avec cette restauration, on a une accélération de l'altération. И като са сложили новите твърди камъни отгоре, реално са забързали нарушаването, разрушаването.
Et donc, qui plus est, une mauvaise restauration avec des plaquettes de pierre qui font que lorsque la profondeur de l'altération sera importante ici, la pierre de plaquage risque de tomber. Още повече с тази реално лоша реставрация с тези каменни плочи, които са поставени така, че в момента, в който долният камък се наруши, горните плочи буквално ще паднат, т.е. става опасно. Donc ça, c'est un sujet très intéressant, évidemment, parce qu'il va se poser la question, on n'a pas encore restauré. Това е интересен обект, още не сме го реставрирали, но си задаваме въпросите все още. Il n'y a pas les sous. J'ai fait l'étude, mais il n'y a pas les sous. Значи направих проучването и повечето нямат пари. Bon. C'est un sujet, parce que qu'est-ce qu'on va faire des pierres de restauration? Но това си е също така Est-ce отворен qu'on въпрос. doit supprimer la restauration du 19e? Какво правим с тази реставрация? Махаме ли тези камъни от 19 век? La conserver, mais que la conserver, ça veut dire qu'il faut stabiliser aussi ces pierres de plaquage. Или пък пазим, но ако я запазим, трябва да ги стабилизираме по някакъв начин, тези плочки, които просто са лепнати отгоре. Donc on a un vrai sujet qui est tout à fait Това си passionnant, е sur lequel il faut réfléchir, отворен въпрос, по който трябва да се мислим. qu'on n'a pas encore réglé. И да, въпросът все още не е решен, както казахме. Il y a peut-être d'ailleurs plusieurs solutions. Възможно е да има някакво решение. Verra. Non, il n'y a pas eu de sondage. Не са правили сондаж все Et още. ça, c'est une phase importante qui sera faite au moment de l'élaboration du projet. А това е важна фаза, през която ще трябва да минем в момента, в който започнем да правим проекта вече. Question. Dans la salle, ça commence à bouger un peu. Най-накрая се събудихте. Est-ce qu'on se pose la question dans 100 ans, notre intervention de quoi elle aura l'air? Ah C'est quand même dingue. On m'a posé une question similaire. J'ai fait une conférence la semaine dernière sur le Mont-Saint-Michel, les rapports entre l'abbaye et le village. Et on m'a posé la question de la fameuse passerelle, le pont. Vous allez voir, qu'est-ce qui sera dans 100 ans? Je ne sais rien, moi. Пълна лудница е. Значи, буквално миналата седмица правих една конференция върху Мон Сен-Мишел, там обекта, върху който работи, за едно от мостчетата там. И ми зададаха същия въпрос. Ама какво ще стане с този мост след 100 години? Вика, къде да знам какво ще стане след 100 години? Écoutez, vivons déjà avec notre époque, essayons de résoudre nos problèmes, essayons déjà de conserver nos édifices et de les transmettre. Значи, нека живеем в своята епоха, нека работим с това, което имаме сега като техника. Нека просто запазим сградите и ги предадем. Да бъдем скромни. On verra bien. Après, Ще видим. Donc, cette intervention du 19e a été super. je n'ai pas dit qu'elle était mauvaise, moi. Et Elle a été faite avec les techniques de l'époque, avec la compréhension de l'époque. Donc, la supprimer, ce serait probablement une erreur. La conserver, c'est peut-être aussi une erreur parce qu'elle entraîne d'autres pathologies. Значи, не казвам, че е лоша, тя е направена с знанията и техниките на съответното време. И да, да я махнем ще е грешка, защото губим някаква автентичност история. Да я запазим също би било грешка, защото тя пък създава патологии допълнителни. Mais pour vous parler franchement, et on est entre nous, j'ai pas du tout envie de supprimer la restauration du 19e. За да ви кажа честно е така между нас и няма да го казвате, изобщо не ми се иска да махаме реставрацията от 19 век. Mais ça va être compliqué et ça risque d'être coûteux. Но това ще направи нещата по-сложни и по-скъпи. Voilà. Bien sûr. Je suis bien d'accord. Alors, continuons. Продължаваме. Vous voyez que le sujet est aussi important là, avec une desquamation très importante. Тук имаме също доста силно отлюстване. Alors, pardon. Vous voyez, donc là, on pourra peut-être se poser moins de questions, parce que... Тук може би няма да си задаваме чак толкова въпроси, като в Et предишния пример. remplacer la pierre ici. Bon. Че направо ще има заместване на камък, най-вероятно. Alors là, c'est assez compliqué, parce que on a une altération qui est une desquamation, là, on le voit bien, hein, c'est pelliculaire. Тук е малко по-сложно, виждаме най-напред, Et че имаме cette това отлюстване. desquamation, elle est créée par la pollution atmosphérique qui est venue alors complètement envahir de sulfate, de sulfure,
le parement. Donc c'est un sujet extrêmement И compliqué тя се получава вследствие à на traiter. атмосферно замърсяване, буквално, което се залива с сулфати повърхността на камъка. И е много трудно да се третира такова нещо. Encore, ici on peut se dire on va changer la pierre, mais ici, faut que je nettoie là. Примерно в голямата колона може да кажем, да, този камък може да го сменим, а в ляво, долу при колонките, какво правим? Parce que les sulfures qui sont là sont des facteurs d'altération. Donc il faut absolument les retirer. Защото сулфатите, които имат в този слой, това са, всъщност причиняват увреждане. Буквално са корозивни, то ще трябва да се махне по някакъв начин. Voyez ici. Виждате какво става тук. Qu'est-ce que je vais faire là? Какво да правя тук? Compliqué, hein? Не е просто. On va nettoyer, on va faire des compresses, Викаш, ще почистваме, ще слагаме on va компрес, consolider probablement, hein? ще заздравяме. Ici, le type de pierre, c'est un calcaire. Варовик. Bah, c'est souvent, les problèmes d'altération que je vous présente sont souvent sur des calcaires. Ils sont moins importants encore que sur les granites. Значи, Quoique, hein. проблемите, за които говорим в момента, се срещат много често и най-вече върху варовика. По-рядко, макар че се срещат все пак, ще ги срещнете върху по-твърди камъни, примерно като гранит. Но все пак ги има. Но най-често големите проблеми са по варовика, мек камък. Mais sur les marbres aussi, c'est des sujets qui sont Но и по complexes. мрамора също, там е малко по-сложно. Ceci étant, les deux familles d'altération sont, même si l'origine est la même, on a deux manifestations différentes, alvéolisation, desquamation, qui est la même sur quasiment toutes les pierres, quoi. Но да, в крайна сметка, нарушенията, за които говорим, това отлюспване, както и алвеолизацията, които в крайна сметка са един и същи химически процес, но имат две различни манифестации, са еднакви за всички възможни камъни. Просто при варовика е много по-бързо и видимо. Alors quand on a un super portail comme ça, Когато имаме такава един страхотен портал на катедрала и целият là, черен, les sujets sont quand même très très compliqués. тук е доста сложно изпълнението. Donc, Скулпторите са... évidemment, ça, on peut pas traiter ça avec un tailleur de pierre. Разбира се, това не може да дадете на каменоделец да ви смени камъните. C'est un travail de restaurateur de traitement de pierre, quoi, à Това l'évidence. Hein. е работа за реставратори, някой, който ще De nettoyage, de по-скоро consolidation, почиства, de консолидира, compresse. реставрира самия камък. Extrêmement prudent. On va pas changer la sculpture, là, c'est sûr. Няма начин да смените скулптура тук с нова. Bon, c'est plus simple à résoudre, mais voyez que derrière, là, quand on a des parties qui sont lavées, c'est le cas ici, la pierre, elle est quand même très, très abîmée. Hein. On voit bien que Виждате в случая, когато се cette почистят pollution някакви... atmosphérique crée des problèmes. Когато почистите чернилката, виждате вляво, се вижда, че камъкът е много увреден. Това атмосферното замърсяване просто влияе по ужасен начин, корозивно буквално. Il y a deux origines d'altération. Il y a les sels qui sont contenus à l'intérieur de la pierre. Je crois que je vous l'ai bien expliqué avec les alvéolisations. Значи, двата происхода на нарушения са, както казахме, солите, които са вътре в камъка. Et puis il y a les sels qui viennent de l'extérieur et qui viennent cristalliser dans la pierre. И солите, които идват отвънка и идват да кристализират вътре в камъка. Et notamment sur le calcin. И то най-вече върху защитния слой, върху калцирането. Alors le calcin peut ne pas être, c'est le cas qu'on a vu tout à l'heure, hein, où là, le calcin, il a l'air d'être à peu près, il est noir, mais l'altération, elle s'est faite derrière, quoi, hein. Калцираният слой може да не е много засегнат, виждате тук, примерно, да, черен е, но самото нарушение става зад него. Voilà, donc on a ces deux phénomènes qui s'ajoutent. И всъщност всички тези явления се комбинират едно с друго. Bon, donc c'est un beau portail où on a les... Alors ce sujet-là, je le connais très bien. Тази ми J'ai е fait cette много добре restauration il y позната. a une vingtaine d'années où on avait un petit peu tous les sujets à traiter en même temps. Преди 20 на години правихме реставрацията и общо имахме всичките възможни случаи за третиране Et ce qui était едновременно. compliqué sur cette façade, c'est que tout est sculpté. А сложното е, че Tout est précieux. цялата фасада е в скулптури, всичко е ценно. Alors je ne sais pas si je détaille un peu le sujet. Oui. Не знам дали да вляза малко в детайли или не. Voilà. Alors ça, vous avez... Cette photo a été prise en 1890. Това е снимка от 1890-та. Voilà, donc on est à la fin du 19e. Края на On a 19 век. une sculpture qui est à peu près correcte. En tout cas, elle est Скулптурата е lisible.
Скулптурата е горе-долу добре, parfaitement т.е. lisible. поне е четима. Et voilà une photo prise en 1995, Ето снимка 92. 1992, като почна Donc, en реставрацията. l'espace de 60 ans, plus que ça, non, 92, 1890, oui, en 100 ans. Значи горе-долу за 100 години. Voilà, l'altération est venue rendre totalement illisible la façade. Всъщност фасадата става напълно нечетима вследствие на тези нарушения. Donc c'est quand même dramatique. Все пак си е драматично. Vous voyez, regardez là, on a les trois. Ici, on est fin 19e, ici dans les Края на années 50. 19-ти, 50-те години и долу е... Non, avant-guerre, là, Не, преди dans les войната, années всъщност. 30. 30-те Et години. ici, voilà. Vous voyez l'évolution, quoi. La Évolution, sculpture, petit à petit, qui disparaît. Просто скулптурата лека по лека си изчезва. Que faire? Какво да правим? Est-ce que si on nettoie régulièrement, ça pourrait se faire? Peut-être, oui, c'est l'entretien, bien sûr, mais c'est plus grave que ça, là, quand même. Вика, може би да, нали, с редовна поддръжка, но в случая е доста по... Вече сме стигнали до етап на нарушение, който само да го почистиш не става. Parce que le nettoyage, il faut être extrêmement prudent avec le nettoyage, parce qu'on peut supprimer le calcin, donc la protection. Трябва много да се внимава с самото почистване, защото много лесно можеш да махнеш калцирания слой, т.е. защитния слой. Faire très attention. Et en même temps, ici, les origines du mal ne viennent pas de l'extérieur, ils viennent de l'intérieur. А и тук все пак причината за злото не идва отвънка, а отвътре от самия камък, солите. Vous pouvez faire tous les traitements que vous voulez à l'extérieur, comme ça vient de l'intérieur, eh bien, Значи, on est coincé. отвънка може да поддържате колкото си искате, в момента в който причината идва отвътре, това ви заклещва. Si on a le temps, je détaillerai la restauration de cette affaire-là. Ако имаме време, може да ви покажа Un по-детайлно sujet цялата реставрация, extrêmement защото passionnant. е страшно интересно. Cet après-midi. Ако искате след обеда, On a toute l'après-midi. имаме Toute la цял soirée, следобед, нали? toute la nuit. Цяла вечер, цяла нощ. Alors là c'est un autre phénomène d'altération qui est dû au feu. Je vous le montre que pour mémoire, mais Тук е друго нарушение, свързано с огъня. Показвам ви го просто за le пример. feu peut provoquer aussi des altérations très profondes dans la pierre. Огъня също може да разруши камъка до доста голяма дълбочина. Voilà, alors c'est embêtant parce que là, vraiment, la pierre, elle a perdu beaucoup de sa matière, quoi, hein. Лошо е, защото тук камъка буквално е загубил доста от своята материя.